Уважаеми зрители, много ми е приятно да посрещна и да кажа добро утро на Ани Петкова, рейки терапевт и психолог. С нея ще така поговорим по темата за силата на слънчевата енергия. Какви всъщност стресови ситуации можем да преодолеем с нея, как да я използваме в полезни, разбира се, граници и в полезни рамки, за да ни доставя тя удоволствие, да бъдем и по-здрави и по-щастливи. Така, ако мога да кажа. Добро утро, Аня. Добре утро, Миро. Благодаря ти. Радвам се, че си ми гост. Да започнем от, може би, назад напред, от по-дълбокото. Слънчевата енергия и най-вече така позната като витамин D и силата на слънцето най-вече така спомагат за образуването от теб, го знам пък и от твои колеги, за образуването в мозъка на повече ендорфини, повече хормони на щастието или т.е. така благоприятстването на образуването на тези хормони. Но все пак силата на слънцето не е само в това, тя е и енергия. Как да се набавяме в полезни граници, в полезни рамки? Как да се възползваме от тази нейна жизнена сила? Позната още от древността, разбира се. Така или иначе, да. Хората в древността наистина са били много мъдри и не случайно много дълго време, макар че са били наричани езичници, защото са се покланяли условно на Слънцето и той е бил основния Бог, това никак не е случайно и всъщност езичниците изобщо не са били елементарни примитивни хора. Напротив, те са още от дълбока древност са знали нещо много съществено и това е, че всъщност Слънцето е живот. Живот. Има ли Слънце? Имаме живот на Земята във всякаква форма. И то угасва, нямаме ли? Нямаме ли Слънце? Просто в крайна сметка ще има съществуване на някакви примитивни организми в тъмнината, но така или иначе няма да я има тази буйна растителност, защото основно за производството на хлорофила в растенията, за отделянето на кислород и поглъщането на въглероден диоксид, нали, в крайна сметка всичките тези реакции, които протичат в растенията, за да могат да се случат, е необходимо да има слънчева светлина. Тоест за всеки жив организъм, да, за всяко растение, без слънчева светлина, то няма как абсолютно да оцелее, да расте и да се развива. Няма как да оцелее и да расте. Ние да също в нашия организъм отдавна се знае, че за да сме здрави, най-вече нашите кости, за да сме щастливи, за да сме в баланс, за да може, нали, в крайна сметка нашата кожа също да е здрава. Ние се нуждаем така горе-долу средно 15-20 минутно излагане всеки ден на светло. Не говоря на пряко слънце, а говоря просто на светло, защото всъщност слънчевата светлина е доказано, че също е необходима за производство на витамин D, който да помага на децата да не развият рахит в ранна детска възраст, т.е. да имат здрави кости. Ние също, защото в крайна сметка нашата костна система също се регенерира на определен период от времето в нас, независимо, че сме възрастни. Това не означава, че слънцето не ни е необходимо. Всъщност растенията, които поглъщат слънчевата светлина, способстват за това ние чрез храната да получаваме това, което ни е необходимо, но пак това е благодарение на слънчевата светлина и за това е много важно в момента да се храним с плодове, зеленчуци и изобщо растения, които са били на пряка слънчева светлина. В момента това е сезона на най-дългото време, в което слънцето огрява земята. Сезона на лято е изключително да благодатен, изобилен. Много са факторите, които всъщност помагат ние на Земята да живеем изключително пълноценно и то благодарение на Слънцето. Тоест, дори да нямаме, как да кажа, пряк достъп, както се случи малко по-дъждовно лято и да нямаме толкова много Слънце, но храната, която огрята, да речем и цитруси, които са малко по-на юг, виреят,
са складирали този витамин, тази светлина, тази енергия. Разбира и ние се. Можем да я погълнем от там. В момента дините и пъпешите, да, които растат в България, да не би, да не е от червения, и от прасковите, които светлина. Скоро също ще се появят. Дори започнаха да се проявяват, нали, в зеленчуците, в доматите, в краставиците, да. В тиквичките. Те са вода и слънце само. Така всяко да го нещо, образно. Да. В пипера, нали, всяко нещо, което в момента расте, то има складирано в него слънчева енергия. Не случайно ти знаеш нашите прабаби, прадядовци, как са минавали през градината, откъсвали са си нещо в движение или пък просто са си късали от лехата, баба ми го правеше. Слагали си сутрин в турбата и са заминавали да работят. И примерно една чушка, една глава лук, една филия хляб, едно парче сирене, един домат, една краставица са били даже богато угощение за тях обяд, и напълно достатъчно за това, нали, човека цял ден да изкара вън на работа, и то говоря за тежка физическа работа, защото косенето, събирането на сеното, после обръщането на бали и така нататък, или пък жътвата, после вършането, копането, изобщо всички тези дейности са били изключително тежки. И ако растителната храна не е била способна да даде енергия на хората, нямало е как да оцеляваме. Ние започнахме да забравяме тези неща и всъщност започнахме да се прехласваме или да отдаваме твърде много голямо значение на пакетираната храна, на вакуумираната храна, на така наречената, според мен, мъртва храна, която не е излагана на слънце. То там е всичко по изкуствен начин добито. Аз това, поне като четейки по етикети и това, което съдържа в един пакет дадена храна, няма да уточнявам, аз не виждам абсолютно нищо, което е придобито по такъв естествен няма начин, нищо, както от градините начин. На баби и дядовци, които имахме щастието абсолютно, да консумираме преди. Нали, сега не знам доколко има хора, които се отглеждат отново, разбира се, и по селата, които имат дворове, но не, масово се купува от това, което е предлагано. Препоръчвам на хората да си гледат България все още, колкото и да се мъчат, все още да убият и животновътство, и животновътство, и земеделие, все още се намират така читави, пресни, хубави неща. На пазара винаги продават някакви баби и дядовци, които нали са си го откъснали от градината сутринта. Така че аз горещо препоръчам на хората в този сезон да ядат основно това. И колкото по-малко го подправят, колкото повече в естествения му вид го изядат, толкова повече могат да му усетят сладостта. Аз си имам щастие да се радвам на това, нали, да имам малко дворче на село, благодарение на майка ми, нали, там градината да се поддържа, да имам възможност, нали, в пролетно, летно, есенния сезон, нали, на някакви пресни неща. И така, когато е в изобилие, аз от време на време, нали, подарявам на приятели, който желая да вземе. И така наскоро ми споделиха, че нали, откриват разлика толкова, между нали, вкусен зеленчук, който наистина да има автентичен вкус, и пипера, и краставицата, и домата, наистина да си имат вкус на себе си. Нали, не са срещали, което мен ме радва, защото в крайна сметка, макар и трудно, макар без препарати, нали, тези неща се гледат и те са благодарение на слънцето и на почвата, само каквото е дал Господ, дето се казва. Както се точно казва, така, да. Така. Ама, Ани, искам още нещо да загатнем. Все пак, тук говорим за ползите от слънчевата светлина. Тя наистина през последните години доказателства има, че така и малко вреди. Чудя се как хората, които на нивата са издържали пък по цял ден на това слънце с една проста забрадка и с една шапка, нямало е, как да кажа, такива раздразнения или изсъхване на кожа, на така. Може би е полезно и за кожата малко, но в какви пак граници, пак умереното ли? Да, какво смяташ по този въпрос? Защото много от българското население като земеделска страна, особено през Възраждане и малко и преди дори в средновекове, е прекарвало на нивата. Да, по открита слънчева светлина.
Открита слънчева светлина, но все пак тогава по това време, когато те са работили основно на ръка сред полето, не е имало механизация, автоматизация, не е толкова отровна, толкова машини, толкова вредни емисии. Озоновия слой е бил достатъчно дебел, така търсим, че те не са били толкова, как да кажа, рисково изложени. Още повече, нали, в най-големия пек между 2 и 4 те се скривали на сянка, нали, почивали са си, как така нареченото пладнене. Тъй, че когато запладнят, нали, те в най-големите жеги са се покривали да си починат, но така или иначе, тогава слънчевите лъчи са били доста по-щадящи. Било възможно това дълго оставане, а и те са хора калени, те цял живот това е било, нали, дето се казва още от раждането, майка му го задява на гърба си в цедилката, носи го на нивата, връзва го там под някое дърво и в крайна сметка, нали, децата от малки са израствали на полето сред природата и за това са били здрави. И в крайна сметка те много добре са осъзнавали силата на слънцето, както и древните, че всъщност слънцето е основният източник на енергия за всичко. Както казах, живота е низ от енергии и във всяко живо нещо тече различен вид енергия, но в крайна сметка тя в първоначалния си вид се задвижва тази енергия, за да можем ние да използваме и да се превръща в различни видове енергии благодарение на слънцето. Благодарение на слънчевата светлина и затова ние сме активни в светлия период, когато и слънцето активно игре, а всъщност когато Така природата е направена, нощта е за покой, за възстановяване, си почива, така и ние лягаме да си почиваме. В крайна сметка за това ни е дадено това време. Ние следваме ритъма на слънцето и за това колкото повече една страна има слънчеви дни, толкова по-добре за хората ще са че по-здрави. По-слънчевите страни са по-здрави, по-щастливи, ядат по-качествена дори храна. Абсолютно е така. Знаем на север хората колко са депресивни, то поради липсата на адекватно количество слънчева светлина през цялата година. Те или имат много светли дни, или много тъмни дни, и то за дълги периоди от време. Да. Нали, разбира се, цивилизацията намира начин да го компенсира, но все пак няма как да излъжим организма, който е създаден преди толкова хиляди години. Живота е създаден да върви по естествения си начин и затова в крайна сметка ни е много важно да следваме тази ритмика и да си набавим енергията по естествения начин. Затова е важно вкъща да има прозорци, да са големи, да са светли. Това е важно, Ани, обаче погледни. Прекъсвам те, извинявай. Ами в такава изкуствени среди живеем, в такива изкуствени луминесцентни осветления. Ай, сега тук съм под прожекторите, защото в крайна сметка това ми е работата и то е определен отрязък от времето, от деня, но не постоянно. Но в складове, където работят хора при затворени помещения цял ден, те без никаква слънчева светлина, отделно офиси, други пък под земята, там вече е съвсем пък рисково и така. Изобщо новото време малко ни отдалечава от тези природосъобразни начини на съществуване, на живот и за това са и тези противоречия в нас, предполагам. Абсолютно на психологично основа, защото съгласи се, нали, ти си специалиста, че когато човек бяга от природата си, неминуемо и на физическо ниво, и на психическо, той се отличава и страда. Много е важно да пазим баланса. Да. Много е важно да се стремим да има равновесие. Да се среда. Иначе няма нищо лошо, нали, да има такъв тип работа. Да, се пак, но нека, нали, тя да е в съотношение 80 към 20 по природните закони. Човешката алчност напоследък... Малко избягахме от природните закони, това искам да кажа. Много избягахме. Аз мисля, че ти си доста много. Така... аз го виждам, нали, такава ми е и професията. Мег в изказа си за мен. Много сме избягали в това. Аз съм... Нито в храни, нито в отношения. Абсолютно. Дори нямаме чистота. Нямаме нещо, което така учителя Дънов е оставил като препоръка
и тя е свързана с слънцето. Учителят Дънов казва, ако искате да ви... нали, той казва на хората, ако искате да ви обичат другите, правете просто това, което прави слънцето. Давайте. Давайте. В крайна сметка слънцето не се интересува когато излезе на небосклона и започне да свети. То не го интересува дали свети за престъпник, за крадец, за светец и така нататък. То свети за всяка живинка, дето се казва под слънцето и има място за всички под слънцето. Просто теснотията, ограниченията и избягването от нормалния начин на живот са единствени само в главите на хората, които са се юрнали, както се казва, да... Ами къде за неща, пари, за кариера, за суета, какво ли не е, което... Какво ли не е, но в крайна какво сметка ли не, наистина, да. Слънцето стои гледа и когато ние нарушим с нашата дейност равновесието, в крайна сметка нали, ние си берем последствията, защото в крайна сметка слънцето е отговорно за това да има и вятър, да има и дъжд, да има всъщност всичките неща, които ги има като кръговрат, да, като природни сезони, всичките тези неща, които са като варианти на времето, климата, се определят от слънцето. Разбира се, нали? Ние на периоди се въртим абсолютно около слънцето, да, около уста си и така нататък. Добре, достатъчно ли е според тебе, чисто психологически ще те попитам, ако през 5 дни ние сме били в такава среда, да речем, работим в склад или в такова помещение, поне уикенда да избягаме малко на зелено. Имаме 5-6 планини и то страхотни в България. Повече от 5-6 са ми родаши. Така ли? 5-6 известните, големите ли има по-малки планинки? Да, по-известните искам да кажа, но има и зелени площи, където може човек да зареди и на открито да отиде по слънчева светлина. Задължително. Достатъчно ли е това? Достатъчно да е поне ден-два да се откъснем. Поне да почивните дни човек да излезе. Още повече, че в момента денят е дълъг. Ако човек дори от 8 до 5 да работи, се прибере от работа и реши един час да излезе преди да залезе слънцето, пак е достатъчно да си го даде, ако уикенда няма възможност, защото да кажем, че всеки уикенд няма да имаме възможност да тичаме в планината. Все пак... за да спазим равновесието в себе си, поне през деня да намираме време. Можем да отидем пеша на работа, можем да се приберем пеша от работа, може в обедната почивка дори да работим в учреждение или в администрация. Ние имаме един час обедна почивка, когато можем да излезем в парка или в обособеното за почивка място, което задължително по изисквания, които са свързани с здравословните и безопасни условия на труд по кодекс, хората са задължени в предприятията, работодателите да подсигуряват място за почивка, което да е най-близко до природата, до естествената среда. Така че дори човек да работи в закрити пространства. Аз съм работила в такова повече от 2 години в завод, който крайна сметка, понеже 24 часа в режим на работа, беше затворен. Но в обедната почивка аз винаги съм излизала извън завода. Нали? Там виждаш приятна обстановка, виждаш зеленина, виждаш реката наблизо, виждаш птици, в крайна сметка, нали, а също така, нали, те извозваха и хората, които желаят в обедната почивка да се разходи в града там, пак също имаше паркове и зеленина и сега продължава така, тъй че всъщност няма значи, такова нещо, като условия, няма начин, да има условия, да. Важно е човек да мисли и да ги използва, защото винаги има вариант човек да намери това, което му е необходимо. И когато той се оправдава, просто не иска да направи нещо. Аз разбирам, че условията на живот в момента са доста по-различни във връзка с технологиите, които навлязоха. Те са удобство. Това е 21 век. Ние няма как да вървим срещу него. Но все пак, нека не забравяме, дето се казва, нашите родители, които всъщност са ни създали за това ние да хармонираме с земята и с въздуха, и с водата, и с светлината, с слънцето или с огъня, защото огъня или слънцето са основният елемент, който всъщност пораждат живота.
пораждат и пък и водата го поддържат. И благодарение на водата, нали, този и слънцето там като е съчетание вече, да, там вече имаме и размножаването. Нали, всъщност ние можем да се възпроизвеждаме. Да. Ани, как благоприятно повлиява и по какъв начин на нервната ни система? Защото съм така готвейки се за предмет, прочетох, дори има хелиотерапия, намалява кръвното, високото кръвно налягане при такива пациенти, благоприятства, дори пък ниското, които са прекалено ниско, малко го регулира в нормални. Как това точно на физическо ниво ли? Как се случва? Да, това или е това е всичкото с от хормона от Д, от... Не само от хормона Д и серотонина, а всъщност витамин Д и хормона кръвното серотонина. Налягане и дейността на сърцето се влияят от кислорода. Кислорода. От дишането. Да. Така че вече, когато ние имаме по-дълго издишване от вдишването, тогава ние естествено успокояваме функцията среда на сърцето. Оттам, нали, намаляваме кръвното налягане. Нормално, когато се качим на по-висока надморска височина или заобщо, когато сме сред планината, нашето кръвно налягане да стане нормално. По-нормално става на по-високо и на по-чисто. Да, на по-високо и на по-чисто кислород, място кръвното налягане става нормално. Тези, които наистина има ниско, се дига малко по-нагоре. На тези, които има високо, нали, си за по-надолу, защото в крайна сметка ние се движиме бавно, особено ако е стръмно. Да. Дишваме по-кратко, издишваме, нали, по-дълго, което естествено успокоява ритъма на сърцето, освобождава напрежението от ума, което ние сме натрупали под формата на стрес, на безпокойство, на всякакви, нали, такива негативни мисли и чувства. Помага ни всъщност ние да се настроим на ритмите, които се излъчват от околната среда в планината. И по този начин ние презареждаме нашите батерии. По този начин ние си набавяме енергия, която можем да използваме след това през седмицата, за да сме спокойни. Наистина дишането може да пречисти кръвта ни. Да. Изобщо да намали холестерола. Това са неща, които са всъщност ясни отдавна на медицината и на науката. И затова не случайно, да, нали, се стимулира хората такова да излизат навън. Да, както го казах, хелиотерапия. Щом хелиотерапията, значи, слънцеядството, точно, да, нали, това отдавна е известно на много народи. Учителя Дънов не случайно е казвал, нали, посрещайте изгрева. Вижте, нали, на като хоризонта, където... Да, не можем да го посрещнем, но трябва да стана. Чувал съм го това, че е хубаво за съзерцаване и така успокоение. Точно така. Да се посрещне изгрев, независимо къде е, край вода, море или в градски условия, планина. Е хубаво. Крайна сметка, слънцето ни е дало живот, дало ни е частица от себе си, дало ни е божествения огън, който гори в нас. И нормално е, когато ние станем, да станем преди слънцето и когато то се появи, да го поздравим, да го почетем като нашия баща, символичен, върховен, който ни е дал живота, който поддържа живота. Така или иначе, обаче, с навлизането на другите религии, на християнство, мюсюлманство, малко ли много се измества ролята на слънцето. Там вече издигаме полумесеца. Едни и други, нали... Всъщност, арабския свят по лунния календар, мисля, че бяха, но там също има своето... Как да кажа, има, разбира се, така, обяснение. Много неща има. Но... Въпросът е, че, нали, откъсването от езичеството не е чак толкова здравословно, защото в крайна сметка не бива да омаловажаваме светилото слънце. По никакъв начин не бива да се откъсваме от... Хората преди нас са го открили, че лечебно и неговата сила, ние сега да го заличаваме. Безспорно, Миро, но въпросът е, че толкова се объркахме да си гледаме мониторите, таблетите, телефоните и всички тези неща, че изобщо не се сещаме да повдигаме поглед нагоре и да кажем на слънцето едно благодаря, че ми светиш, благодаря, че ми даваш живот, благодаря, че днес деня е светъл, благодаря, че мога да те видя, дори, нали, гледането на слънцето без предпазни средства, имам предвид през прозорци, през стъкла, през слънчеви очила, е много полезно за самото око, да не става мързеливо и да не развива проблеми на самите очи. Така че
гледането така, на слънце. Моментно поглеждане, не да се изправим срещу слънцето да гледаме. Не точно пряко да се изправим, за да нараним окото. А просто да влиза светлина през случай. Но така или иначе, когато времето не е толкова ярко, да си позволяваме да ходим без слънчеви очила. Не, нали, да ги нахлузим и дори навън да се покажат облаци или да стане леко сумрачно, нали, ние продължаваме пак с тъмните очила или пък продължаваме да влизаме дори в затворените пространства с слънчевите очила. Да, да, да. Виждал съм и ми се е случило, не мога да скрия. Да, че... да, разбира се, на мен също, така че това е полезно всъщност. Слънцето да може да се види, слънчевата да се светлина, не директно слънцето, а слънчевата светлина, да всъщност чрез така да гледаме пряко деня навън, когато е светло. Добре, последно да те попитам, все пак си и дама, сигурно и ти като всички останали дами ще искаш лятото да имаш и... ден, повечко ден. Вредно или полезно е? Колко да останем? Интересува ли се по този въпрос ти самата? Да, разбира се. Защото все пак и мъжете, да, и ние искаме ден, не само вие дамите, да имаме и хубава кожа и така. Но въпросът е, че сега слънцето, както става ясно от нашия разговор, не е същото както не преди е същото. 50, 60, 70 години, когато индустрията не е била чак толкова отровна, или как да кажа. Така е, съгласна съм, химия. Съгласна съм, Миро, когато бях дете и нашите ме водиха на море, ние сме ходи по съм изкарвала седмици. По цял ден на плажа, точно по две седмици, по цял ден на плажа, на слънце, такова нещо като чадъри, беше почти неизвестно, пясък, вода, слънце, напред-назад, игри. Сега обаче не е същото положението. Нужно е всеки да си знае типа кожа, моята е изключително чувствителна, така че аз не мога да се изложа на слънце, когато то наистина, да. Когато то наистина е много силно, така че когато аз съм на почивка през лятото, просто се излагам сутрин много рано. И в момента, в който и то не повече от 30 минути с лек слънцезащитен крем, вече аз преценявам колко ми е нали така все още светла кожата. Да, всеки може да... Макар, че нали, напоследък аз предпочитам естествените масла, които са, особено какаовото, които са всъщност могат... Какао, е слънцезащитно. Да, те могат да се ползват, но пак казвам, човек се излага много кратко на слънце. Може да отиде сутрин на плажа в рано, да подиша йодни изпарения, защото йонизацията на въздуха също е много полезна. Тя също се получава благодарение на слънцето. Точно на слънцето, така да, че може човек нали, да отиде рано на плажа, вече... след обед да ти кажа, ама след така, между 4 и 6 часа, между 4 това и 16 часа и 18 часа. Другия момент, нали, след като човек е станал рано, бил е на плажа, понапекал се, да кажем до към 10 часа, да си хване шапчицата и чадърчето, да отиде някъде на сенчица, да си почине и после да се върне към 4,5, даже вече 5 в момента, до към 7. По-хладно сякаш, по-приятно и водата вече тогава... се изтопила. Тогава слънцето е щадящо, тогава можем да се излагаме без да е необходимо да се криеме, дори да имаме чадър. Ако решим цял ден да изкараме на плажа, просто самата жега, дори под чадъра на сянка е изключително изтощителна и мисля, че не е редно да си го причиняваме. Така че човек може да си прибере вече в хотелската стая или в бунгалото, да си вземе душ, да си хапне салатка, плод, да седне, да легне, да си почете, ако иска да подремне и пак след обяда вече да отиде на плаж. Това важи за родителите, които имат деца, нали, нека да ги щадят, а макар че децата нали, не може да ги сложиш под чадъра, аз така бих дала съвети на родителите. В момента има дрехи за плаж, които са предназначени, да, точно, да, абсолютно с УВ. Може и да се къпиш и да се. Абсолютно, те са изключително леки, да, видях ги на практика. Знаеш, че ходихме наскоро на море, беше много топло. Да, и така аз видях и родителите и децата, с които бяхме, нали, те бяха точно с такъв тип екипи. Да, ето, да се възползва поне, като ще живеем в новите времена, да се. Разбира се, да, за децата специално, нали, по една шапчица, по
поне, нали, не е задължително да има и донище надолу, защото все пак, нали, те сядат, стават, троват се в пясъка, но поне от кръста нагоре, нали, от банския тялото нагоре, да е тялото да е защитено, те са с бял цвят, нали, с дълги ръкави, но са така направени, че да знаех, спират. Че имам, чувам, да. И аз не знаех, докато не видях, така че горещо препоръчвам, достъпни са, не са скъпи, всеки може да си поръчи за себе си и за децата си, по този начин да се пази от слънцето, защото дори, дето се казва, докато се прибере от плажа, може да изгори, така че... Пък има хора, цял ден стоят там и не изгарят. Миро, не съм съгласна, че могат толкова да са им издържливи кожите, защото в момента намалял озоновия слой, увелъчите не са толкова безобидни. Ние сме говорили за това... Може би слънцето и силата, но 10-15 минутки да се изложим на тази силна. Изключително кратко, да, всеки да си следи тялото и в момента, в който усети, че почне, да се казва, да му прижуря слънцето, нали, така да го пари, задължително се прибира. До там беше с шал, с нещо се покрива, така се прибира. Или най-малкото на сянка да избегне. Да, и разбира се, след това отново се омазнява кожата за след слънце. Може отново да се използва, нали, някое от тези естествените масла. Тъй, че това е важно, хората да го знаят, че всяко нещо е с мярка. И да го правят според условията, в които са, и те могат да бъдат добри, обаче важно е човек, нали, да го е направил с смисъл, със знание, и така нещата умерено ще се случат. Разбира се, да. Златна среда, така да се каже, да се точно така. Като вижда, че нещо не е както трябва или зачервява, разбира се, да спре. Задължително. Добре. Ани, благодаря. Аз мисля, че така доста разчерпахме темата. И аз ти благодаря много. И така да сме благодаря. Били полезни на хората. Успешен ден ти желание. Хубав ден и на теб, Миро. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.